Добро утро. Епизод номер 395 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров и темата за тази сутрин е юркинг и дундуркинг. Сега, това са нови думи, няма да ги намерите в Google или в някой речник. Измислих ги буквално през последните няколко дни, докато водя лидерските програми на няколко екипа. Различни екипи и просто се получи критическо наслагване на това, че споделяйки какво сами не харесват менеджерите в собствения си стил и в начина на работа, и голяма част от хората споделят всъщност, нали, че дори едва ли не се намразват себе си за това, че непрекъснато трябва да юркат хората, да ги честват, нали, за елементарни неща. И голяма част от времето им отива и се хабива в това да се юркат, нали, направили това, свършили, изпратили, казали, проверили и така нататък. И непрекъснато юркане. И на мен така, но много спонтанно ми се появи тази дума юркинг. Значи по цял ден правиш юркинг, вместо да водиш смислени разговори. И другото, едно от за често срещаните разочарования е, че цялата грижа и отдаденост, която правят и изпращат към хората си, така че да се чувстват добре, нали, менеджерите го описват с това дундуркане, нали, какво ли не, превръщаме се на бавачки и на лелки в детска градина, нали, по всячески начин се опитваме да създаваме комфортна работна среда, обаче когато се прекали с това нещо, то се превръща в дундуркане, а в моя речник това е дундуркинг. Сега, хубавото нещо е, освен не, че са забавни тези два термина, така и предизвикват смяха обикновено в залите, другото нещо е, че този юркинг и дундуркинг са двете крайности, които няма ръководител на екип, който да харесва да изпада в тях, въпреки че реално голяма част от хората прекарват някаква част, в някои случаи по-малко, в някои случаи по-голяма част от работата си в юркинг и дундуркинг. Основното нещо, което всъщност искам и може би като послание на този подкаст е всъщност да ви насоча вниманието в правилната посока. Че тогава, когато юркате или сте в режим на юркинг и дундуркинг и обвинявате хората си, че едва ли не вие давате всичко от себе си и това не бива оценявано, да ви кажа, че дори ще се фокусирам основно върху дундуркинга, че това нещо, което получавате като резултати, не ви харесва, т.е. от много дундуркане, в един момент забелязвате, че хората започват да се държат като малки деца, и вместо да ги обвинявате за това нещо, може да си зададете въпроса, какво в моето лидерство спомага хората да се държат като малки, ако щете 6 годишни деца, които само тропат, искат и реват за нещо. И сега, освен този въпрос, може да се запитате, защо въобще влизате в режим на това дундуркане? И типично отговор е много прост. Голяма част от хората всъщност поделя, че искат да имат сплотени екипи, да има хармония, баланс и фокус върху нещата, които имат да постигат, но също така и създаване на среда, която да е приятелска, едва ли не фамилна работна среда. Но истината е, че когато хората започват да се държат като деца, основната причина е, че вие това дундуркане го правите не с истинска грижа, а го правите от мястото на някакъв страх, че ако го няма това дундуркане, ако го няма това захаросване на фактите, те едва ли не ще напуснат и ще ви се стваря още по-голяма работа с още по-малко хора. Т.е. още по-трудно ще ви стане, ако хората пък напуснат. Но ако се замислите, тогава, когато правите от мястото на страха и безпокойството, хората това нещо го усещат. И съответно се възползват от това, или съответно по-скоро се развива един цинизъм и сарказъм по коридорите, брожения, и ви връщат и почват, виждат, че, нали, могат да ви извиват ръцете и да си правят каквото си искат, и се превръщат в тези деца от детската градина. Те са такива просто защото хората, техните ръководители, в частност вие, се държите като лялки в детска градина. И първото нещо, за да се случи промяна, е всъщност да видите, че вие сте източника на това хората да са като малки деца, и да видите защо въобще влизате в този дундуркинг. И ако си мислите, че го правите заради тях, това не е истинската причина.
Вижте си коя е истинската причина, защо дундуркате хората. Защо ги дундуркате? И освен това, нали, че искате те да свършат определена работа, т.е. ви е страх, истинската промяна ще стане и ще се получи тогава, когато бъдете на първо място отворен със себе си, какво искате да постигнете за себе си през това дундуркане и след това бъдете директно и откровен с хората в екипите. Буквално вчера или оня ден имах една с групите, с които работя, хората казаха: да, давам си сметка, че ги дундуркаме. Яд ме е, че всъщност мен ме юрката, пък аз ги дундуркам. Това беше най-големия парадокс. Не, тока за моя менеджер ме юрка, пък аз моите ги дундуркам. И това не е много така приятна ситуация. И нали, влизате в режим да сте някакъв буфер, и да създавате изкуствена хармония и така нататък. И това не е добре нито за вашето здраве, кръвно налягане и всичко, което се седите. Не е добре и за хората под вас. И изследвахме по какъв начин тогава, когато вас ви притискат, т.е. вие сте някой друг ви прави юркинг отгоре или отвън, от клиенти, заинтересовани лица или каквото и да е, по какъв начин хем, нали, да проявите грижа към хората, хем твърдост към фактите. И тук единственото нещо, което излезе от последните дни, е чиста, искрена откровеност към хората, каква е реалността. И в един частен случай беше около това, че всъщност ако трябва да правите неща, които знаете, че са безмислени, дублиране на работа, т.е. вие самия смятате, че няма смисъл от тях, но въпреки това трябва да ги изпълните, още повече вашия екип трябва да влезе в режим да отметне някаква работа, която ви се струва безмислена, какво правите в този случай? Захаросвате фактите или се обединявате срещу вашия менеджер, или казвате: хора, това е необходимото зло, детството свърши, трябва да се свърши това нещо. И точка. И когато има тази откровенност и искреност, че това е реалността, детството вече е много зад гърба ни, нали, grow up, независимо, че не ни харесва, нали, това нещо трябва да се свърши. И хората мислят, че го оценяват и в повечето случаи такива неща, които виждат, че са безмислени, но така или иначе трябва да бъдат, т.е. те са част от необходимото зло, в което трябва да бъде отметнато в работата. Мисля, че дори повече се обединяват. Но абсолютно хората не могат да простят на менеджерите си тогава, когато проявяват лицемерие. Т.е. с двата крака маршируват стегнато в парада на лицемерието и казват: да, т.е. нещо, което е пълна безмислица, и почват да го захаросват. Няма смисъл нито да го захаросвате, нито да обвинявате менеджерите си, а чисто и неутрално, ето имаме някаква работа, т.е. нито юркинг, нито дундуркинг, имаме някаква работа, която трябва да свършим. През този конкретен пример исках да ви дам и да ви кажа, че залитането в едната или другата част на непрекаленото юркане или дундуркането идва от вашата собствена безпомощност и обърканост. Не идва заради хората. И в момента, в който си прекарате време в себе, анализ, защо въобще влизате в режим на юркинг и защо въобще влизате в дундуркинг, като установите тези причини, дори самия факт, ако ги видите, ако прекарате буквално след този подкаст 10 минути, нищо друго да не правите, само защо дундуркам хората си или защо ми се налага да ги юркам непрекъснато, просто за само да видите причините. И след това, естествено, много лесно ще видите по какъв начин ще мерите начин да ги преодолеете, но самото виждане на причините вече ще ви поставим на съвсем друго място. И последното нещо, с което искам да затворя този подкаст, е, че хората наистина имат добро представяне тогава, когато не взимат нещата прекалено на сериозно, и оттам, освен и оттам това юркане, юркинг и дундуркинг, привнася някаква някаква ирония, насмешка, но също и помага на менеджерите да погледнат отстрани от високо на нещата, и всъщност никой не иска да бъде в режим на юркинг и дундуркинг, така че може да ги използвате тези термини буквално в разговорите с вашите екипи, за да си споделите, че искате да излезете от този режим и наистина да работите зряло и не на последно място, забавлявайки се с хората, с които имате да работите. Това беше за днес епизод 395 Юркинг и дундуркинг. Хубав ден ви пожелавам и наскоро!